Здравейте всички ексхелсиори, настоящи и бъдещи. Това е моят втори влог, видеотрекинг. Намираме се на магическо място. Това е връх Безбог, леко в мъгла. След малко ще видим и неговото езеро. А тук, това е една от най-яките хижи в България, хижа Безбог, с всички възможни удобства за съвременния турист. Малко с такива хижи, броят се на пръсти, но тази е просто the best. Много сме доволни, успяхме да си починем, без хъркащи хора, без навалица. Наистина удоволствието е изцяло наше. И така, започваме нашият път, който ще ни отведе до Папаз гьол или Поповото езеро. Това е много красиво, емблематично за Пирин. И от него ще си направим опит по една нова пътека да се качим на митичният връх Джингал. Той е главен герой в песента за Пирин. Ой, красив си Пирин, Пирин, най-красив си на света. Който я знае, може да си я запее. В нея се казва още, ще се кача на Джингала и ще викна с буен глас и пак: ой, красив си Пирин, Пирин, най-красив си на света. Ето го и езерото. Наистина мястото е супер красиво, супер спокойно. Това е най-големият релакс, който човек може да си осигури сам в планината с хубава компания, за да може наистина да усети нейното присъствие. Връх Безбог и Безбожкото езеро. Вчера направихме една малка загрявка до върха. Всички наръчници го дават час и 30. Ние го взехме за час и 13 минути. Тук една хубава пътечка през Клека. А преди 25 години, когато бях малко по-млад, го взех точно за 1 час. Така, тук има много интересни факти. Ще ви разкажа за хижата Безбог, но след малко. Тръгваме на път. И така, вече се запознахте с хижа Безбог. Всъщност това е новата хижа. Виждате точно как се казва, кокетна хижа. А тук се намирам на едни основи. Виждате ги. Всъщност това представляват основите на старата хижа Безбог. Ще ви покажа после в видеото и снимка на нея. Страхотна хижа. Кокетна, също както новата, на 2 етажа. Така, не знаем защо обаче, необяснимо защо. Тя е построена на това, виждате, лавиноопасно място. Много ми е чудно, как през толкова проектанти, инженери, контролни органи, институции, печати, подписи, тя е била построена тук. И един ден, за щастие, хижарът е бил сляза долу до да зарежда лавината, се спуска отгоре и вижте какво става. Всичко е все едно с нож изрязано. С нож. И всичко е било в езерото. За късмет, наистина хижара е бил в Добринище. И аз си спомням, 73-та година бяхме тук за първи път, нашия клас, почти целия. Имахме водач, за него ще стане въпрос по-късно. Професионален водач, планински. В нашата група беше, освен дядо ми, разбира се, нашата учителка по география, другарката Йорданова, страхотна учителка, още помня нейните уроци, и тя беше с нас през целия поход, страница, вървеше нагоре и ни обясняваше не по учебника, а на място. Както трябва да се води един урок, да бъде свързан с емоциите, с чувствата, с възприятията на децата, за планините, за географията, за геологията. Беше супер яко. А тя беше много сладкодумна, очарователна, така на може би 45-50 години. Другата Йорданова се казваше. И когато бяхме тук,
Старата хижа беше отнесена. Тя е 71-а някъде отнесена. Новата въобще още не е била започната и ние спахме на палатка. Ще ви покажа една снимка. Една огромна войнишка палатка. И там бяхме наредени, като са редели всички ученици и учители. Имаше двама-трима родители с нас. Но преживяването беше наистина мега яко. Това съм били на 13 години, деца, току-що станали тинейджери. Походът през Пирин беше наистина едно незабравимо приключение и най-вече уроците по география, които догарка Иванова ни изнесе заедно с нас, с тежките раници нагоре по сипите, чукарите и пропастите. На 10 минутки път от Безбок всички туристи изкачват ето този баир, който е малко стръмен, доста ерозирал. Не е нещо особено, за 20 минути се изкачва, но всички му викат душеватката, защото хората още не са влезли във форма, с раници тежки и наистина е малко трудно, но не е нещо дълго. Преди 2 години бяхме си американец тук и си мислим как да го кръстим на американски, английски, нещо от рода на Soul Taker, душеватка, но той го измисли, американец, Soul Snatcher, грабвате душата. So, this is the Soul Snatcher. Какво по-хубаво? Някой да ти остави 2 чашки с оханен планински чай, да се подкрепиш точно преди the Soul Snatcher. Ей, хубави хора в тази планина, гледай, грижат се за нас, бургазлиите. Пред нас е Поповото езеро, вижда се малко, Папаз гьол, това е връх Сиврия, след него отдясно е връх Джано, от който се виждат всичките 3 страхотно красиви кременски езера. Пред нас в центъра това е портата Демиркапия, вижте каква перфектна геометрия е направила природата. Тя води за хижа Пирин и за Слон Тевна езеро и нашата. Всъщност, тук вече е Каменица, нашият любим връх. Качвали сме го точно 6 пъти от всички възможни страни, без разбира се отвеса отпред. Той е един от най-високите в Пирин, 2822 метра. Полежан, ще го видим след малко, той е 2851. И нашия красавец, който стана въпрос, Джингал, загадъчно обвит мъгла, Shrouded се казва, 2729, същата височина, на която се извисява и връх Мальовица. Ще се опитаме да минем по нов път, който води от езерото. Иначе сме го качвали отзад, от заслон Тевно езеро. Там пътеката е около 1 час. Не е нещо особено за подготвени туристи. Ще видим какво ни очаква. Роджер. Приближаваме един много важен разклон. Виждате, тук маркировката се разделя. Вдясно това е пътя към Джингалската порта и хижа Демяница и по-натам, разбира се, хижа Вихрен. Порта не се вижда, но е там някъде горе. Да не забравяме, че сме в национален парк Пирин. Ние продължаваме наляво по ножето на непревзимаемия връх Северия. Това е планинското име на моя син Владимир, или Острец казано. И тук какво пише на тези табели. Те са нови, много хубаво направени. Да. Попово езеро, хижа Пирин. Навратното е връх. Тръгваме по пътека, която е извън стандартните маршрути. Това е наше хоби, тъй като ни омръзна да ходим по едни същи пътеки. Ако някой отвори моя скромен сайт belaveshki.com, ще види, че мотото е Off the Beaten Tracks. Извън оттъпканите пътеки.
Защо обичаме да ходим извън тъпките пътеки? Защото знаят, моите ученици знаят, че мотото в живота ми е change is the salt of life. Тоест, разнообразието е солта или смисъл на живота. А така и опознаваме повече кътчета от нашата татковина. Ето виждате, просто нямам думи да опиша божествената красота, която е пред нас. Това е Пазгел, Попово езеро, скриняхте на Поп средата, как се вие жено, да не изправим повече, миркатия, попата и нагоре, виждате, приятелския връх Джингал и се усмихва Тими Ман. Тръгваме нагоре. Типичен пирински пейзаж, изкачваме нагоре, Екселсиор, виждате в чие царство сме, царство на скалите, на рока. Дали е хард или хеви, не знам, мисля, че и от двете, и то по-много. Моите безстрашни дружки. Нека силата бъде с нас. Последните постъпи към ръба
Прехвърлям един път, вече отиваме към Джингал, нагоре. Водача малко се поизложи, объркахме пътеката. По моя вина тръгнахме по ни пирамидки, които се оказаха други и водеха до изкарам отвес. Но пък видяхме сладотиви козички, свикнахме с още по-мега стръмни пътеки. Тази ни се вижда тук a breeze, казва ли a piece of cake. Ето Пирин. Пирин in a nutshell. Само да прехвърлиме ръба и ще видим Джингал. И още има малко катерене, но мисля, че минахме най-трудното, пътеката не е позната, затова всички грешки ще ги простени. Важното е safety first, железния закон. Да се върнем живи и здрави. Роджер. Наистина е стръмно, но, както казах, ето го върха малко, това е малко под Джингал, виждате. И хубавото на гранита е, че грайверите зацепват много яко. Още малко. Страхотна красота. Първата, по която сме се изкачили, доста е стръмно, някъде 60 градус наклон. Вече на 60 става опасно, но тук 60 градуса, 55-60. Ето го, Поповото езеро, Папас гол. Неподражаемият Севрия. И тук това сме го издрапали. Бавно, бавно, с удоволствие. Адреналин е на умерено ниво. Имали сме и по-критични ситуации. Надявам се да нямаме до края на върха. Но, както съм казал и преди, аз наистина чувствам прегръдката на планината и се чувствам в безопасност. Тя знае, че я обичаме, тя ни обича и ни ласкае с нейната майчина прегръдка. Този оле е последния. Преди самия връх, виждате, наистина е екстремно. Близко внимателно напред. Напред тялото прикрепено към стената. Леко екстремно, но не е нищо опасно. Сега тук обаче трябва да се стласкваме. Сколкото по-което тук няма. Има стъпанци? Има. Gleda. Excelsior, people. Fine, sad man. Емоцията си я имаш. Емоция. Ами, ето ни на връх Джингал. Накрая се оказа основната промоция. Беше си направил отвес, едни улеи. Но, слава Богу, с много опит, търпение, внимание и разбира се, планината ни припозна като нейни чада и през цялото време напътстваше и ни помагаше по отвесния склон нагоре. Ето го, митичния връх Джингал, герой на песента, ой красив си Ирин Пирин, и вижте панорамата. Няма да я отекчавам с върхове, само вижте и се наслаждавайте. И отново ще повторя. Пирин. Ирин Пирин. Самият връх е много остър, виждате. Ето надолу, вижда се
част от Поповото езеро, няма отивам там, тъй като е пропаст. И така, времето е прекрасно, леко облачно, тъкмо за нас. Госпожо Белорешка, здравейте! Поздравления, беше супер екстремно. Поздравления, вие сте герой, супер герой. Между другото, вижте, вижда се и Тевно езеро малко, там, където е прословутия заслон Тевно езеро. И приключваме сега. Мисията е изпълнена. Този Екселсиор ще бъде нашият венец на Трекинг 2024. Ето и в далечината, връх Синаница. Той отново остава за нас. Някой хубав ден. Вихрен и Кутело. Не могат да се стърпят. Географа в мен напира. Вихрен, Кутело. Виждате? Това е всемогъщия Полежан. Страхотен върх. Roger and out. Ето го и нашият славен трак, визуализиран от Поповото езеро, как катерим нагоре по стръмния склон. Тук се обърках малко, тъй като пропуснахме завоя надясно, но пък видяхме едни страхотни диви козички. А и самото място беше супер енергийно, супер тихо, непосещавано от хора, само от такива заблудени като нас. Наистина беше голямо tranquility горе. Така че за късмет се объркахме и беше много странно. В един момент над нас надвиснаха едни отвесни зъбери и си викам, Бангеле, не може нагоре да продължим. И затова като се върнахме и намерихме пътека, тя ни се стори като магистрала Тракия. Беше много хубава. Накрая, разбира се, тук накрая беше отвесния участък, но с малко повдигане на ръце, с помощ от дружките и най-вече с помощ от планината, успяхме да се изкачим на славния връх Джингал. Ето, сега ще завъртим, да видите целият маршрут в неговото великолепие, върха. Тук обаче беше страшно дълго слизането, много опасно, с камъни до сами пропаста вървяхме, виждате. Тук имаше една много интересна пещера, но нямаме време да се отбием до нея. 3 часа сме слизали надолу, до Джингалската порта. Това е Джингалската порта и тук вече батерията на моят безславен S22 Plus се спихна. Но трака дава достатъчно добра представа за това, което сме направили. Много сме доволни от себе си, защото беше Terra Incognita, неизследвана територия, Uncharted Territory, и се справихме с дружни усилия. И разбира се, пак повтарям, с помощта на планината се справихме. Много сме доволни от себе си. Аз съм на 64 години и така се стремя да поддържам на добра форма.